Тойота цвят зелен. Второто място с автомобил Нисан Патрул 300 коня. Браво! Момчета, носете поздрави на Варна. Пътуваме след няколко месеца към морето. Бъдете готови офроуд на пясък. Честито второ място! Браво! Отново наградите връчва кмета на град Кърджали, господин Хасан Азис. И първото място! Русенската Тойота, която беше безметежна по трасето и остави своята тирия, така че да поеме своето първо място. Зарков и Янков. Момчетата поемат не само тежката купа на победителите, но разбира се и приемат ваучер от Боряна Груп на стойност 500 лева. Моля за вашите аплодисменти. Първо място, купа, ваучер, 500 лева, Боряна Груп. Специално от организаторите на Еврострофи, който ще се проведе през април месец. Победителът получава ваучер за безплатно участие в Action Offroad Trophy в Ористияда от 14 до 16 април. Аплодисменти за организацията.